знакове до компнение обратно има. О, да, да. Добре, че аз не заминах. Да, ама наистина ли директорът откри на гарата? Да, разбира се, да. И тъкмо с единия крак бях във влака, когато... Ще ми сипеш един коняк. С удоволствие. Да, отричи. Thank you.
вас сме в спалнята. Не, не е в спалнята. Отиваме в кабинета, нали обещахме на Ана. Добре, ти отива, аз ще взема уиски. Е, защо ти е? Как защо е? А те то вдига тонуса. Ама аз искам да съм трезва, когато. Когато? Ами когато ми разкажеш какво ще бъде, когато се оженим. Добре, добре, ти отивай се събличи. Аз идвам и ще ми бъдам всичко най-добро. Бал, бал, ора, да ти чух, лей, лей. Хай, добре, ай, ай, че ви сте тук. Господине, вие откъде знаете, че аз съм тук? Ама вие предполагам. Ами госпожа да предполагам. Да, и тя се обърна. Господе, ме полудяхте ли? Но не искаш да те чуя или може би искаш да му се обади? А, не, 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 не. А защо тя ми се обади? Ами майката на госпожата прави ремонт и ме бояди. Неприятно, нали? И кога си идва? Ами... Колко часа има? 23 часа, но не, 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 не. Господине, господине, влакът пристига в 23 часа. Да, точно след половин час. Ще се радвате да я види. Ма разбира се, госпожата ще се радва да ви види. Дочуване, господине. О, Ана, защо му казахте, че се прибирам? А вие не искахте? Да, да, ще ме разбира, ще ми мога да нося живота ми. Не мисля, че отново мога да преживея. Сигурно няма, как изчезнеш? Толкова сте добра сте с мене. Ама аз казвам да идеме от дома, нали казвам? Жаклин, Медлин, Нафталин.